А сега е ред Ерик да изтегли печелившият, който е дал уверен отговор на въпросът ни от миналата седмица. Разбира се, Ангел е партньорът на Дебора в нейният най-нов видеоклип Твоя и сега ще видим кой ще бъде късметлията. Ерик, заповядай. Теменушка Николова Луканова печели диска на Азис. Честито на Теменушка. За да бъде по-хубава наградата, и аз ще подарам моя втори самостоятелен албум Без въпроси на Теменушка. И скоро се очаквам и аз да участвам с въпроси в тая рубрика. Ще те включим следващата седмица. Е, Теменушка грабна не един, а два диска, така че ако искате вие следващата седмица да сте късметлиите, просто дайте верен отговор на нашата загадка в Енкод.